Здравейте! Тая игричка днеска много ме се кефи. Днеска си я свалих. И при мен е Мишо. И... Здравейте! И сега ще направя още един геймплей, понеже много ме се кефи. Включих нов блейд, както виждате. Много як е. И да почваме. Също много са няколко игрички. Защото играта много ме се кефи. Малко се остана по-добър. Да. Тебе не те искам, тебе Макс. Макс, бе. И аз в момента играя Fruit Ninja. Да, игричката си е много яка. Ако искате в този клип, мога ви дам линк отдолу. Гледайте на цял екран по-яко. По-яко се вижда, да. И на пръв поглед не е нищо особено, ама Да, става интересно. много ме кефи как се... Не, добре. Ето тук по стената. Как се... Не знам какво се там разшляква. Ох, не. Що са нищо много да направим докато снимам? Добре, още една вратка. Аз съм на 50. И клиповете вече ги качвам от YouTube, понеже става по-бързо, по-удобно. И даже може да са HD с по-добро качество. Няма да лага на тази клипчена. Така че... Да, ама има такива като моя стария комп. Дето него HD-то му лагва. Ама само да ви кажа, че от YouTube якото е, че и да го качиш на HD, може да си направите графиката не на HD, на 320p, 720p, 640. Да, И това не ви е проблем. За хората с по-слаби компютри. какво стана, бе? Леле... Тук си изложих. Я пробваме. New game. Ако се чуете, те там са. Това дъбъл въобще не го знам какво е. Не знам, че има още едно такова бананче, ето го. Ето е много яко. Ето изпуска плочета от всекъде. А тук бомбите само ви взимат там някакви точки. И е за време. Ох, тук нещо стана гадно. Ех. Аз съм слаб още на тази игра. Мене, че ме кефи. А това, че двоява точките между double point. Ех, пак ли това, бе? Това не ме дразни. И това е. И на 80-тия клип, който ще е скоро, ще измисля тогава какъв да е той. Имаше нещо яко. Или някой дълъг клип. Или пак някой клип на една игра дълъг, или на няколко игри. В смисъл, примерно, в един клип на Minecraft и на GTA, примерно. Само примерно казвам. Мисля да почна да правя вече редовно епизоди. И още една вратка на класик. Да се опитаме рекорда да подобрим.
И ето, отключих нов фон. Даже не знам как. Но то си... Добре. То си има, сега ще ви покажа. Ако искате си сваляте. Ето тук натискате. Доджо. Ето тук, големия на нас. И ето го. Натискате на него. И ето тук отгоре. Вижте си го избрали вече за фон в менюто, ето вижте. И докато играете. Ето вижте го сега. Значи... Така... Пластик... И вижте сега. Ето го. Ето на него пак се получават такива неща от плотчета. Само че този фон много не ме кефи и си го сменя, ще сложа стария. То тук само бомби скачат. Това ми хареса. Много ме кефи е така как ги унищожавам тия почта. Опа, един съм изпуснал. А тук не трябва да изпускате плодове. Да, ще пуснах два и... Така, това е. От мен и... Чао!